при да върши 5 години. 70% от бедните хора са жени. Дете родено в бедна страна има вероятност да доживее до 38 години. 60% от недостига на храна в света се причинява от суша. И някои конкретни решения, такива каквито вече са предприети. С 10 евро могат да се купят 20 малки пиленца. Един черен кошер струва около 30 евро и произвежда 15 кг мед годишно. Това са всички изводи на ФАО, отново ви казвам. Нямам никакви мои изявления, всичко е препечатка от решението на Европейската лига и на Организацията на Обединените нации чрез ФАО, която правиме това съвместно представяне пред вас, този проект. С 300 евро е възможно да се купят достатъчно семена за 60 фермери. С 2000 евро е възможно да си направиш училищна градинка, която ще осигури храна за повече от 100 деца. Всеки ден 3800 деца умират от болести, свързани с липсата на чиста питейна вода и съответното обеззаразяване. В Замбия повече от 800 000 деца са сираци поради СПИН. Благодарение на един проект на ФАО, една общност в Мадагаскар, произведе 40 тона рис и обучи 300 души в отглеждането на рис и рибовъдство и така нататък и така нататък. Няма да ви... Много неща са направени тук и написани, като какво е направено до сега. Мога да ви кажа само какво е казал Ханс и Мюллер. Искриците в очите на децата е нещо, което никога няма да забравя. Ние се подкрепяме изцяло това, което правят тези две институции. Нашия лозунг накрая, нашето така послание, присъединете се към обединените към Обединения европейски футбол в борбата срещу глада. И конкретните решения са възможни. Сега се нуждаем от помощта ви повече от всякога. Тук трябва да ви кажа, че компанията не е само детска, това са 963 милиона гладуващи хора. Ние сме направили за час, още преди тази кампания, аз ви казах какво сме направили за нашите ветерани. За децата се прави, но когато се прави под такава егида, мисля, че тук за България, конкретно да ви кажа, че аз ще направя 1, 2 и 3, аз ги правя постоянно. И не трябва да се отчитам, може би, благодарение на тази кампания. Ежегодно 10 домове за дечица имат помощ. Всяка година, лично аз превеждам 6 000 лева на СОС. Да не ви казвам още и още неща, защото всеки един от нас, ако направи на бесета от това, което прави, говоря в футбола, от тези, които спортни ръководители направим по мъничко, ще се получи това, което в края на годината, без да се стигаме лозунг и да го правим. И за това не искам да говоря, защото ще стане самоплавно. Но ще се направят конкретика за деца. За децата е най-малкото, което може да направим, но нека конкретно да стане нещо, конкретно събитие, конкретно отиване на средствата там, защото голяма част от средствата знаете къде отиват. И за школите, за детските школи, които помагаме, че отиват за батковците, но отиват за децата и юношите. Но това си вече зависи от други институции. Аз мисля, че втората. Аз искам да ви дам информация за втората точка от, ще ти кажа, от дневния ред, от нашето събиране. Приятно ми е да използвам, че толкова много хора са уважени тази среща. Правиме нещо действително значимо, вече пета година, тази, ако не се лъжа, шеста, турнира Юлиан Мазаров в памет на децата загинали от Лим. Ето нещо, пак направено без много патриотизъм, героизъм и каквито идеи неща да употребявам. Направихме го много по-човешки, стигнахме до един много сериозен турнир тази година. И тук отново сме двамата с Ицо, защото Ицо пък е отново наш патрон на турнира ще бъде Мазаров, Юлиан Мазаров. Тази година ще бъде в Правец и Етрополе. Знаете, че този турнир го организираме съвместно с бащата Мазаров и Професионалната лига. Съпричастни на него застанаха веднага Свищовската академия, община Свищов. След това ръка ни подаде Гриша Дянчев, в Ловеч го проведохме. Тази година в лицето на Валю Златев, на Емил Димитров от Етрополе, Ицо е, как да ви кажа, Ицо е връзката между всички тези хора. И мисля, че човещината ни свързва. Тази година турнира ще бъде в Правец и в Етрополе. С една украса, с един десерт, освен Сърбена звезда, с тяло в Елистър, ще бъде Барса, ще гостуват на този турнир. ЦСКА Левски Литекс и един сборен отбор на Ангели от Лим, ще бъде академик, представители от Свищовски, от Северна България.
представител от Етрополе, от Правец, просто всеки тези, всички тези, които дават помаличко за този тунел, ще имат участие в този сборен отбор, в един великолепен, силен юношески турнир. И нещо друго за този турнир да ви кажа, че всички наши турнири, след като сме обявявали футболист номер 1 на турнира, следващата година той е бил титуляр в мъжкия си отбор, от който е, с който е играл на този турнир. Просто има много голяма полза. И отново ви казвам, че заедно с Ицо ще направим специфика и в наградния фонд, и в наградите, за да има действително възпитателно и във всеки един турнир. Не купата толкова е важно, не първото място, а действително това, което Ицо е правил, да може да го предаде и на... Разбира се, говоря само за хубавите му страни, защото има и някои шеговите страни. Но Ицо е един голям, едно голямо момче и мисля, че ще направим това, за което сме се събрали. Аз му вярвам и му благодаря, че е с мен в тези две прекрасни инициативи.